Здравейте хора, ето Вистра тук кара... Как се казва това? Тротинетка. Да. Моториста е без каска. Пазарувахме, отиваме на Оридо. Да, хора, ето пазарувахме, тръгваме към Борислава Вишка. Отиваме в гората, хора. Отиваме на разходка. Да, дишаме чисто. Здравейте, зрители! И да, хора, ни отиваме Оридо. Да, хора. После пак. И да, хора, ето тръгнахме към Ридо. Път ги чак. После ще се включим с тези Ме да тира флекс на влог, с кеман, най. Ето хора, вече сме горе. Много се изморихме. След малко пак. Хайде. Ето хора, Сабина падна. Ето хора, стигнахме. После пак. Да, хора. Тук сме вече, чао. Да, на къде сме тук. После пак. Да, хора, тук сме на Босфора. Чао.